Всеки четвърти от изследваните през последното денонощие е с положителен тест за COVID-19. Още двама лекари починаха, един в Хасково и един в Добрич. Всичко за втората вълна на пандемията след минути. Вижте и другите водещи теми в посвета и у нас днес. Току-що взехме тест от назофаринкс на 19 годишен ученик, който в случая е отрицателен. Пристигнаха първите комбинирани бързи тестове за COVID-19 и грип. Дългоочаканите противогрипни ваксини вече са у нас. Разпределението им в аптечната мрежа започна още днес. Просто много бързо ще свършат, понеже хората и благодарение на медиите, на препоръките на лекарите съзнават, че трябва на тази година да се вакцинират. Рекорден ръст на новозаразените с COVID-19 в Италия. Страната въвежда нови ограничения. Не можем да губим време. Трябва да действаме и да използваме всички възможни мерки, за да избегнем ново, пълно затваряне. Вие сте с централните новини по света и у нас. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. Здравейте в понеделник, 19 октомври. Аз съм Даниел Михайлов. Двоен ръст в процента положителни тестове днес. 25% от всички изследвани са заразени с COVID-19. Въвеждат се мерки по места, основно засилване на контрола. В Пловдив, в големите търговски вариги ще бъдат допускани максимум по 100 души. Проверяващи ще следят спазвали се дистанция. В Благоевград в следващите две седмици се ограничава провеждането на сватби, кръщенета и големи тържества на закрито. На кооперативния пазар в града се връща пропускателният режим от пролетта. Към репортерите ни от най-горещите точки сега. 83-ма са новите заразени в едно от огнищата на COVID-19. Дума за възрастни, с умствена изостаналост в селище Качулка край Сливен. Общия брой на заразените в социалното заведение, потребители и персонал е 174-ма. Един от обитателите е починал. А в Благоевград здравният министър обиколи болниците в региона, за да провери как се справят с епидемията. В областния град е Антония Сокалинска, а Румяна Стефанова следи обстановката в дома за възрастни хора с умствена изостаналост. Първо към Румяна. Тя е в сливенското село Бяла, където живеят голяма част от работещите в дом Качулка с положителен тест за коронавирус. Добър вечер, Руми. Добър вечер. Точно така е. В Бяла, както и в другите две населени места, откъдето са служителите в дом Качулка, се извършва дезинфекция. Дезинфекция се извършва и в самото селище, в блоковите и около тях. А потребителите, които са с положителен тест, остават на място, а онези, които са с отрицателен резултат, ще бъдат преместени. Това разбрахме днес от специален брифинг на кмета на Сливен. Извършват се всички възможни изследвания. Няма нарушение на спазването на противоепидемичните мерки. Това разбрахме също днес. А какво още се случва в Качулка, вижте в следващия репортаж. Приключва проучването на настанените в дома за възрастни с умствена изостаналост в селище Качулка за коронавирус. Очакват се резултатите от още около 20 проби. Към момента с потвърдена коронавирусна инфекция са 1/3 от персонала и 2/3 от настанените в дома. Продължават работа служители с отрицателни тестове. А очакваме към края на седмицата и началото на следващата да започнат да се връщат на работа и хората от първите диагностицирани от персонала служители. По отношение на потребителите, последното решение, което са взели здравните власти, за което съм информиран, е да се преместят в други помещения тези, които не са вирусоносители. Според общината, ситуацията в Качулка не е подценена. Извършената проверка от РЗИ не е установила нарушения на противоепидемичните мерки. Контролът е по спазване на мерките и осигуряването на всички необходими консумативи за лична защита на потребителите,
на самия персонал, необходимите дезинфектанти, спазването на всички мерки, които са наложени и се спазват във всички социални заведения. Община Сливен ще извършва тестване на персонала на всички социални домове на 10 дни, за да се установяват по-бързо новозаразените. Към момента единственото огнище на COVID е селище Качулка, а при останалите заразени разпространението е дифузно. От общинската администрация имат готовност за прилагане на по-строги мерки при увеличаване на коронавирусната инфекция. В двете болници в града ще бъдат разкрити допълнителни легла за COVID-болни. Утре в дома за възрастни хора с умствена изостаналост екипи от военната болница в Сливен ще извършат преглед на всички домуващи, за да се установи реално тяхното състояние и да се продължи с обхващането на COVID-огнището. Информация на Румяна Стефанова. Благодарим ти. Към Антония Сокалинска сега. Заради големия брой на заразени с COVID-19, здравният министър посети всяка една от четирите болници в региона, за да се увери в готовността им да се справят с епидемията. Добър вечер, Тони. Какво установи професор Ангелов? Здравейте, колеги. Здравният министър започна обиколката си от Югозападната болница, която обединява лечебните заведения в Петрич и в Сандански. Там към момента са настанени 49 пациенти с коронавирус, а при необходимост могат да бъдат разкрити още допълнителни места. Обиколката на здравния министър продължи с посещение в болницата в Гоце Делчев, Разлог и в Благоевград, а всеки момент в сградата зад мен, областната управа в Благоевград, ще започне и заседание на областния кризисен щаб, на което ще бъде взето решение дали да бъдат въведени и нови по-строги допълнителни противоепидемични мерки в Благоевград. На това заседание ще присъства и здравният министър. По-рано днес той акцентира върху това по-скоро да не се въвеждат нови мерки, а да се засили контролът върху сега съществуващите. Иначе в Благоевград и региона вече текат по-засилени проверки в търговски обекти, заведения и автобуси, като до момента резултатите сочат, че много повече нарушения се правят в малките търговски обекти. Още за ситуацията с коронавируса в региона, вижте в репортажа. 97 нови случаи на COVID-19 са регистрирани в Благоевградска област за последните 3 дни по данни на РЗИ. Най-много са случаите в Благоевград. Заради завишения брой на заразени от днес в областния град, за 2 седмици се ограничава провеждането на сватби, кръщенета и големи тържества на закрито. На кооперативния пазар в града пък се връща по-строгият режим от пролетта. Там хората трябва да бъдат с маски, както хората, които продават, както и клиентите на пазара. Ще има пропускателен режим, както беше преди време, посоки на движение, така че това ще бъде предприето там. Ще бъде завишен контролът на противоепидемичните мерки, заяви здравният министър професор Костадин Ангелов при обиколката си в областта. Започнахме масови проверки навсякъде, по всички публични места, всички обществени места, където има струпване на много хора, нощни заведения, градски транспорт, междуградски транспорт. За сега препоръката на здравния министър да не се пътува в Благоевградска област остава в сила, докато броят на заразените не падне драстично. По отношение на легловата база, болниците в региона поне за сега са обезпечени. Проблемът с медицинския персонал обаче остава. Ситуацията, бих казал, не е добра. Във вътрешно отделение двама пенсионери, които, разбира се, се справят изключително добре. В инфекциозно отделение работят двама колеги и всъщност няма достатъчно. Нямаме към настоящия момент притеснения за недостиг на легла. Да го повторя още веднъж. Имаме притеснения за силата на българските медици и сестри, които са вече 6-ти месец нон-стоп опаковани в костюми, давайки всичко от себе си, за да проведат тази битка успешно. Утре ще стане ясно дали карантината ще бъде намалена от 14 на 10 дни. Две лекарки станаха жертва на COVID-19 на професионалния си празник, деня на Свети Иван Рилски. Доктор Надежда Стайкова от Хасково е починала в болницата в града вчера, часове след като е била настанена там. 63-годишната акушер-гинеколожка е първият медик в областта, станал жертва на вируса. Имала е придружаващи заболявания, сред които диабет. През последните години работила в частния си кабинет.
Детската лекарка от Добрич, доктор Николина Кулева, прекара последните си 11 дни на апаратно дишане в Добричката болница. Тя е диабетик, приет е в лечебното заведение в тежко състояние с двустранна пневмония. През последните 4 години доктор Кулева е един от тримата педиатри, които полагат 24-часови грижи за децата в дома за медико-социални услуги в града. Отличен лекар, с много добро отношение към деца, към колеги, отзивчива и много съжаляваме целия екип. Бяха положени всички усилия от колегите в болницата в град Добрич да спасят живота и при това тежко заболяване. Сега за нас е малко трудно. Така или иначе работата продължава, децата са тук и за тях трябва да се полагат грижи. Данните от днес, близо 25% или всеки четвърти от изследваните през последното денонощие са положителни за COVID-19. Данните сочат 395 нови случаи при направени 1581 теста. В болница са настанени 1500 души, като 74 са в интензивно отделение. Последните 7 дни основните показатели, с които измерваме хода на епидемията, тръгнаха отчетливо нагоре. В 4 от дните поставихме рекорд в броя на новите случаи, които достигнаха 1000 новозаразени за ден. Това е и седмицата, в която процентът на положителните проби е най-висок от началото на епидемията. Днешната стойност е абсолютен рекорд до този момент. Броят на хората в болница също драстично нарасна през последната седмица. Увеличават се и оздравелите за същия период. С над 3000 нараснаха активните случаи. От малко над 8000 преди седмица, днес те достигнаха над 11500. Това са хората, които са носители на вируса към този момент, без излекуваните и починалите. На фона на цялата тази статистика, в Бургас днес пристигнаха първите комбинирани бързи тестове за коронавирус и грип. По решение на Общинския кризисен щаб, те са предназначени за децата в училищата и детските градини. Медицинските специалисти в учебните заведения преминаха специално обучение за това как да се тестват децата. Току-що взехме тест от Назо Фарингса на 19-годишен ученик, който в случая е отрицателен. В едно от бургаските училища вече направиха първия бърз тест за коронавирус. Резултатите от тестовете стават готови за десетина минути. При положителен резултат ученикът ще бъде насочван за извършване на още по-точно PCR изследване. След като детето има симптоматика, отива в кабинета, сестрата го преглежда. След като дойде родител, в негово присъствие и с неговото съгласие се взема секрет. Секретът се взема от носоглътката. С тампон, който е много фин. Освен за коронавирус, тестовете ще изолират и сезонните грип тип А и грип тип Б. По този начин, когато отсеем COVID от грип, да не се натрупват и да не се смесват потоците, да се получи вторично кръстосване на инфекциите. На този етап са осигурени общо 1000 безплатни бързи теста, които са разпределени в бургаските училища. Разбира се, ако те са недостатъчни, сме в готовност, имаме връзка с фирмата да доставим още. При нужда, освен децата, ще бъде тестван и персоналът на училищата и детските градини в Бургас. Заради COVID-кризата засилен интерес към противогрипните ваксини. Ваксините вече са в страната и се разпределят в аптечната мрежа. Ще стигнат и до личните лекари. Дали това ще се случи, те има ли ваксини и колко струват, ще ни каже Петя Иванова. Добър вечер. Добър вечер. 250 000 противогрипни ваксини вече пристигнаха у нас. 70 000 от тях ще бъдат разпределени в аптечната мрежа, като притеснението всъщност на личните лекари и на фармацевтите е, че те ще свършат наистина много бързо, тъй като интересът към тях е много голям. Около 180 000 от ваксините ще бъдат разпределени на личните лекари, но всъщност там също има проблем според тях. По-скоро според пациентите, част от ваксините няма да стигнат и много хора, които желаят да се вакцинират, няма да могат да се вакцинират, тъй като миналата година в Варна имаше лични лекари, които не получиха нито една ваксина. Друг проблем също така, според собствениците на по-малките аптеки, е, че те ще получат не повече от една-две ваксини, защото на този етап не е ясно всъщност как ще стане разпределянето на ваксините. Повече подробности чуете в следващия репортаж. В аптеките във Варна списъци на чакащи за противогрипни ваксини няма, защото фармацевтите не знаят дали препаратите ще стигнат до тях. Нямам никаква представа колко ваксини
ще ми бъдат отпуснати от склада, за да мога съответно аз да се ангажирам с бройка. Дали ваксините ще стигнат и до всички аптеки, дори и в най-малките населени места, никой не може да каже. Просто много бързо ще свършат, понеже хората и благодарение на медиите, и на препоръките на лекарите съзнават, че трябва на тази година да се ваксинират. По принцип покритието с тези ваксини е много малко в България, между 2 и 3%, но тази година ще бъде много по-голяма. С застудяването на времето, възрастните хора се притесняват от сезонния грип, но казват, че няма откъде да купят ваксина. А какво да търся, като няма? Още не са внесени. Вие знаете, че днеска утре ще ги внесат. Притеснени са и общо практикуващите лекари, защото хронично болните им пациенти искат тази година задължително да се ваксинират срещу грип. При мен са се записали около 8% от лицата над 65 години, но за съжаление миналата година не получих нито една ваксина, въпреки заявката и потвържденията, така че хората останаха разочаровани и неимунизирани. Нова поръчка за купуване на противогрипни ваксини тази година няма да има. Според фармацевти не се очаква и спекула с цените. Ваксините изискват съхранение специално, в смисъл в хладилник. Мисля, че няма да се стигне до там. Цената на ваксината ще бъде около 27 лева. За общи мерки срещу коронавируса в зимните ни курорти настояват от Националния борд по туризъм. В предложението си до Министерствата на туризма и на здравеопазването от борда напомнят, че такива вече са въведени в много европейски страни и се прилагат едновременно във всички курорти. Безусловното спазване на дистанция, носене на маски, постоянна дезинфекция ще осигурят безопасност на туристите в зимните ни комплекси. Както стана през летния сезон, и в България нямаше заразени гости по Черноморието, заявиха от Националния борд. Оттам призоваха здравните власти да не приравняват ски комплексите към конкретни области или градове с огнища на зараза, тъй като те са самостоятелни обекти. Виждаме, че развитието на COVID-кризата отново е факт и това, което е важно, е да разделим начинът, по който се процедира в градовете, в Благоевград, в Смолян, в Самоков и София, с това, което всъщност имаме като висока степен на сигурност и безопасност в националните курорти Банско, Пампорово и Боровец. От борда се надяват да не се повтарят грешки от началото на пандемията през март и да бъдат затваряни цели градове или курорти. Какво ни коства на Банско една карантина, която беше наложена март месец? Не само пропуските от пропуснатите ползи като финанси, но много от туроператорите обявиха форс-мажорни обстоятелства и ние все още не сме получили плащания от миналия сезон. Върнаме времето назад, аз считам, че беше грешка затварянето на Банско. Като цяло от бранша подкрепят в зимните курорти да се въведат строги противоепидемични мерки, общи за всички. Ние нямаме нищо против системата за контрол да бъде по-строга. Хората ще се в курортите. Разбира се, в курортите хората ще се чувстват по-безопасно. За съжаление, такива са реалностите, ние ще се съобразим с тях напълно, спазвайки всички противоепидемиологични мерки. Някои от курортите вече се ориентираха към една от най-ефективните противоепидемични мерки, а именно възможност за предварителна онлайн покупка на лифт карти и ски услуги. Тя дава възможност на туристите сами да купят карти и ски пакети от поставени на различни места в ски зоната устройства. Другаде пък купуват скъпи машини, които дезинфекцират съоръженията в продължение на часове. Общо 450 милиона лева за подпомагане на лекарите на първа линия и закупуване на медицинска апаратура ще бъдат пренасочени от оперативна програма «Развитие на човешките ресурси». Да не започва на БНТ, социалният министър Деница Сачева съобщи и за увеличение на пенсиите от 1 януари. Синдикатите обаче поискаха нова индексация. 145 милиона евро се договарят от оперативна програма «Развитие на човешките ресурси» за купуване на медицинска техника, заяви Сачева. По оперативна програма «Развитие на човешките ресурси» до края на месец декември отделяме 120 милиона лева общо за тези 1000 лева, които се дават на всички лекари от първа линия, които работят в борбата с коронавируса. Договаряме в момента нови 40 милиона за следващото 3 месечие. От 1 януари минималната пенсия ще стане 300 лева, максималната 1440, каза още Сачева. Тези, които ще получат минималната пенсия, те са 1 милион и 12 хиляди души. А останалите са тези, които получават пенсия от 369 лева до 1440. Това ще засегне около 52 хиляди лица. От 1 юли всички пенсии
пенсии пък ще се индексират с 5%. А за тези пенсионери, които ще останат с 300.01 лева до 369 лева, това са 390 хиляди души, за тях предвиждаме допълнение към усъвременяването от швейцарското правило да получат еднократно ваучери на стойност 120 лева за храна. Моята жена в тази част попада, аз не попадам. И пак е хубаво, че ще има ваучери. Сега съм за усъвременяване на пенсиите. Защото точно от тези поколения ние сме най-ощетени. Те 50 лева не ми вършат работа. От Конфедерацията на труда подкрепа предупредиха за дисбаланс между минимални и максимални пенсии. Проблема за мен е факта, че се увеличава максималната пенсия, а не минималната. Там, където очевидно хората нямат проблем да се издържат с нея и се нарушава правилото максималната пенсия да е 40% от максималния осигурителен доход. Според синдиката има изоставане на старите пенсии спрямо новите, на минималните спрямо останалите. Това може да се коригира през преизчисляване на пенсиите и през увеличаване на процента за всяка година осигурителен стаж от 1,2 на 1,5. Общите разходи за пенсии са над 12 милиарда лева. Европа в хватката на втората пандемична вълна. Редица държави затягат мерките в борбата срещу разпространението на COVID-19. Белгия е близо до цунами от нови случаи, предупреди здравният министър. От днес всички заведения в страната са затворени за един месец. Австрия, Полша и Словения също обявиха нови правила. За да не се стигне до втора вълна, пълна карантина в Италия, променят ограниченията. Как и какви са реакциите на италианците? Отговорът е от Дора Гатева. В неделната вечер италианският премиер Джузепе Конте направи телевизионно обращение към съгражданите си. Той носеше маска и заяви, че предлаганите мерки ще позволят на страната да се справи с втората вълна, която засяга не само Италия, но и цяла Европа. Не можем да губим време. Трябва да действаме и да използваме всички възможни мерки, за да избегнем ново, пълно затваряне. Държавата не може да си позволи да спре отново, защото това ще навреди сериозно на икономиката ни. Правилата са прости. Маски, дистанция и лична хигиена, добави още Конте. Новите мерки засягат заведенията. Онези, които не предлагат обслужване на маса, ще затварят в 18 часа. На едно място могат да се събират не повече от 6 души. Кметовете ще могат да затварят след 21 часа площади и улици, за да се избегне струпването на хора. За сега учениците ще продължат да посещават занятия, но се насърчава гъвкавост при горния курс. С особено внимание следят ситуацията в Ломбардия. През пролета провинцията беше сред първите и най-тежко засегнати от COVID-кризата. Болниците се препълниха, моргите изчерпаха капацитета си. Военните камиони, с които се извозваха починалите и опашките на гробищата, се превърнаха в трагичен символ на пандемията. В Милано, столицата на Ломбардия, увеличава тестването. Тревожа се за вируса и за идващия сезон на грипа и на стинките, но повече се тревожа за икономическата ситуация, в която ще живеем. Всички по света са така, тук обаче ситуацията се влошава. През почивните дни Италия регистрира рекорден брой новозаразени – над 11 000 дневно. От началото на пандемията броят им е над 414 000. Страната е втората след Великобритания по смъртност в Европа. А Китай продължава ударното си възстановяване въпреки тежката COVID-криза през пролетта. Втората по големина икономика в света отчита ръст от 4,9% между юли и септември в сравнение с същия период на миналата година. Данните са на Китайското национално статистическо бюро. Експерти отбелязват, че Пекин не е успял да стигне прогнозните 5,2%, но показателите за третото тримесечие са по-добри от тези за второто. За първите три месеца на 2020 година китайската икономика се сви с 6,8%, за първи път от 1992. Според експертите, драконовските противоепидемични мерки в комбинация с подходящо държавно подпомагане дават резултат. У нас и тази вечер протести в центъра на София. 103-я ден на недоволство следи Милена Кирова. Здравей, Милена! Добър вечер! Демонстрантите и тази вечер се събраха на своето традиционно място, а именно площада пред президентството, за да поискат оставките на министър-председателя Бойко Борисов, на целия кабинет, както и на главния прокурор Иван Гешев. Протестиращите настояват за предсрочни избори с гарантиране и реализиране на машинно гласуване. Всеки момент очакваме да започнат и официалните речи от трибуната на протестиращите. В момента движението по булевард Цар Освободител е блокирано, но се осъществява
проявява спокойно по булевард Дундуков. Ние оставаме на място антиправителствени протести и да разберем дали те ще прераснат в шествие, което традиционно стига до Орлов мост. Благодарим ти, Милена Кирова, от поредната вечер на протест в София. И малко данни, ако изборите бяха днес, 5 сигурни партии влизат в новия парламент. Това показва проучване на Тренд, поръчено от вестник 24 часа и проведено сред 1008 души в периода от 3 до 10 октомври. ГЕРБ остава водеща политическа сила с много малка преднина пред БСП. Разликата между двете партии е по-малка от процент. Партията на Слави Трифонов Има такъв народ се нарежда на трето място с 15,9%. На четвърто и пето са съответно ДПС и Демократична България. Резултатите сочат, че с реални шансове да влязат в следващия парламент ще са още Изправи се БГ на Мая Манолова и Обединените патриоти. След повече от 100 дни протести, оценката за парламента продължава да е най-ниска. Непроменено остава мнението за правителството. Положителната оценка за президента от предишните месеци остава като 48% го одобряват, а 39% не. От началото на протестите спада доверието към прокуратурата и съда и двете институции събират над 60% неодобрение. Цялото изследване на Тренд можете да прочетете и на нашия сайт bntnews.bg. След показното убийство на учител от радикален ислямист, Париж се готви да експулсира 231 чужденци с екстремистки възгледи. До момента са задържани 11 души. Президентът Емануел Макрон нареди бързи действия срещу пропагандата в интернет. Сигурността на учебните заведения във Франция е засилена след обезглавяването на учителя Самюел Пати в петък. Сред въпросите пред разследващите е как нападателят чеченец е разбрал за урока на жертвата и какво рискуват тези, които са се наквърлили срещу него в интернет. Според някои информации, чеченецът е давал пари на учениците, за да разбере точно кой е Пати. В социалните мрежи излизат различни послания на омраза преди смъртта на преподавателя по история. Те призовават за неговото отстраняване и разкриват името и адреса му. Често текстовете са анонимни. Възможно е да са повлияли на убиеца. От 10 години насам в социалните мрежи се наблюдават терористични актове и става много сложно за жертвите. Те разбират, че има призиви към омраза и това, което е ужасно, е, че социалните мрежи продължават да разпространяват тази информация. През юни миналата година френска депутатка предлага проектозакон за по-ефикасно наблюдение на социалните мрежи и осъждане на омразата в интернет, но той е отхвърлен от Конституционния съвет като посегателство срещу свободата на изразяване. Някои юристи считат това за грешка, защото са необходими между 4 и 6 месеца, за да се премахне съдържание от социална мрежа, ако тя не сътрудничи. Правителството взема мерки. Министърът по въпросите на гражданството Марлен Шиапа ще се срещне следващата седмица с представители на основните социални мрежи. Кметът на Копенхаген Франк Йенсен подаде оставка, след като две жени го обвиниха в сексуален тормоз през 2012 и 2017 година. Тогава Йенсен не е смятал да напусне поста си. Сега политикът поднесе извинения. Той се оттегли от поста на заместник-председател на управляващата социал-демократическа партия, който заема от 5 години. В неделя ръководителката на младежката секция на партията обяви, че други 8 души са били тормозени от кмета или са били свидетели на тормоз. 59-годишният Йенсен е кмет на датската столица от 2010 година. Остават две седмици до изборите в Съединените щати и главните претенденти за Белия дом, Доналд Тръмп и Джо Байден, ускоряват надпреварата за привличане на избиратели. Оръжие в нея са взаимните нападки по най-горещата тема – пандемията от COVID. Тя е и фактор за безпрецедентната активност в предварителното гласуване. Броят на гласувалите наближава 28 милиона. Обратното броене за американските избори започна. В обстановката на корона криза всеки кандидат се надява да преобърне нагласите в своя полза. Доналд Тръмп е неуморим след успешното лечение от COVID-19 и през уикенда обиколи 4 щата. На митинг в Карсън, Невада, щат където загуби на предишните избори, Тръмп предупреди какво би донесъл неговият противник. При карантината на Байдън светлините на Рино и Лас Вегас ще угаснат. Ако той стане президент, Карсън ще се превърне в град призрак и коледните празници ще бъдат отменени. Джо Байдън посвети уикенда на Северна Каролина, щат, където от години не е печелил кандидат на демократите. Той критикува прогноза на президента за ситуацията с пандемията. Както би казал дядо ми, този човек е превъртял, щом мисли, че сме преодолели кризата. Нещата се влошават, а той продължава да ни лъже.
С настоятелни послания и двамата кандидати призовават за участие в предварителното гласуване. Имате избор между супер възстановяване с Тръмп, което се извършва сега, или депресия с Байден. Нужен ни е водач, който да отслаби напрежението, да ни събере за надежда и изцеление. Това ще направя като президент. Последният президентски дебат е на 22 октомври в Нешвил, щата Тенеси. Сред определените теми са борбата с COVID-19, климатичните промени и националната сигурност. Президентът Трумен Радев участва в срещата на върха на инициативата за регионално сътрудничество Три морета на специална церемония в Талин. Той прие от президентската на Естония домакинството на следващата среща на инициативата. Репортаж на Вера Александрова и Любен Бързаков. Целта на инициативата Три морета е да създаде по-добра транспортна, енергийна и дигитална свързаност по оста Север-Юг. Участниците в срещата обсъдиха напредъка по тези теми. Домакин е президентът на Естония Керсти Калюлайт. Целта ни е да създадем реални възможности за инвестиции в държавите от инициативата. Днес ние трябва да използваме съвременните технологии, за да направим така, че всички наши мрежи, транспортни и енергийни, да работят умно. И в тези усилия аз вярвам, че държавите от Три морета могат да са водещи за цяла Европа. Инициативата Три морета е създадена през 2015 година и обединява 12 държави членки на Европейския съюз, разположени между Адриатическо, Балтийско и Черно море. Целта е с общи проекти да се постигне устойчивост и икономически растеж. По време на българското домакинство президентът Румен Радев предлага към досегашните приоритети да се добави още образователната и научната свързаност. Не можем да мислим само в перспектива на полагане на тръби и на асфалт. Това не е само бъдещето. Да, инфраструктурата е важна, но ако искаме да имаме икономика на бъдещето, ние трябва да вложим в научна и образователна свързаност. Президентът приема инфраструктурната свързаност като средство за постигане на по-голямата цел – устойчив икономически растеж и по-добър жизнен стандарт, базиран на ускорен преход към зелена и дигитална икономика. Предлага също да се разшири географския обхват на инициативата. Ние нямаме интерес да оставаме в периферията, географската периферия, и инфраструктурните, енергийни и дигитални трасета да свършват до нашата граница. Те трябва да продължават към нашите партньори. Затова Гърция и Кипър са естествено продължение на тази инициатива, предвид на това, което минава по границата между България и Гърция, предвид на залежите сериозни от газ, с които може да се включи и Кипър. Според Румен Радев е нужно да се привлекат още средства за инвестиционния фонд към инициативата. Страната ни има готовност да се включи с 20 милиона евро и участва с проектите за възстановяване на ЖП линията Варна-Русе, изграждането на тунел под прохода Петрохан, разширяване на газохранилището в Чирен и магистрала Черно море от Бургас до Варна. Срещата се проведе в сградата Култури Катъл. Интересна с това, че е стара електроцентрала, която преди 5 години е превърната в център за култура и изкуство. Премиерът Бойко Борисов коментира инициативата Три морета в телефонен разговор с американския заместник държавен секретар Кейт Крач. Борисов е заявил, че тя се развива много бързо политически и икономически благодарение на подкрепата на Съединените щати и ентусиазма на страните членки. Според него това показва, че има политическа воля за подобряване на условията за развитие на страните от региона. Борисов е припомнил, че кабинетът е приел решение да бъдат внесени 20 милиона евро в инвестиционния фонд на инициативата и е назначил национален координатор. И тема с продължение. С заповед на кмета на община Созопол се спира строеж на басейн и се нарежда премахването на незаконна ограда в частен имот, свързан с бизнесмена Иво Прокопиев в местността Буджака. След възложена проверка от Върховната административна прокуратура е установено, че двуметровата бетонна ограда на имота възпрепятства достъпа до морето и е изградена без документи. Тече и 14-дневен срок, в който собственикът има право да обжалва, след което ще се пристъпи към премахването и без документи е и басейн в същия имот, чийто строеж е спрян. От общината в Созопол разясниха за БНТ, че това за това нарушение ще бъде съставена глоба.
В продължение на тема от вчера, от Българската агенция по безопасност на храните са установили нарушения при работата на ветеринарния лекар от град Тервел, оформил документите на кучето Рая, което беше спасено след призив в социалните мрежи на холивудската звезда Жан-Клод Ван Дам. Лекарът ще бъде глобен, а максималният размер на санкцията е 500 лева. Оказва се, подобен сюжет не е изключение. Ветеринари сигнализират за фалшификации на документи чрез ними доктори. Репортаж на Тихомир Игнатов. Ветеринарният лекар Иван Хорозов е вакцинирал и чипирал 3-месечната Рая. Потърсил го местен, който твърдял, че кучето е купено от зоомагазин във Варна. Първо ме пита за чип. Има ли възможност да му се сложи? Викам, как да няма чипове, има навсякъде. Пита се му какви ваксини трябва, той ги достави ваксините. В тях ходихме да ги слагаме. Лекарят твърди, че е предупредил собственика, че документацията на кучето трябва да се довърши. Повече обаче не го видял. Всичко както трябваше го сложих, но тогава му обясних, че с така подготвен паспорт той не може да излезе на митницата, ще го спрат. Той го знае, че е нещо. Все още остава мистерия по какъв начин Рая се озовава в Норвегия, тъй като никъде не са регистрирани обичайните гранични процедури. Също така не е издаван сертификат за придвижване. От Агенцията по безопасност на храните увериха, че процедурата по завръщане вече е в ход. Казусът обаче не свършва до тук. Все още не е ясно каква ще бъде съдбата на Рая, когато стъпи на българска земя. На практика до ден днешен няма яснота кой е собственика в България. Така че продължават дискусиите, никой не се обявил като човек, който е имал това куче в България, който го е закарал в Норвегия. Подобен сюжет обаче не е прецедент. От Българския ветеринарен съюз заявиха, че често се срещат проблеми с документите на домашни любимци, както и фалшификации. Преди няколко години, 3-4 години може би, лично моя печат беше фалшифициран. Десетки са запитванията за кучета, които са били транспортирани извън България за страни членки на Европейския съюз, където се здобиват с нови собственици. Най-много запитвания има от Германия, Белгия, Швейцария, Франция и Великобритания. Често проверките установяват неспазване на ветеринарното законодателство. При проверка в една част от случаите чиповете не са под контрола на Българска агенция по безопасност на храните. Тоест, това са чипове, които не са регламентирани за използване в нашата държава. Би могло да се прикриват болести, би могло да се фалшифицират ваксини. Сигнали за нелоялна практика има и към Българския ветеринарен съюз. Някои са от колеги, за други колеги, които са виртуални, в смисъл не съществуват в нашите регистри. Други са за хора, които нямат нищо общо с ветеринарната медицина. Според ветеринари, фиктивната документация, освен като прикритие на нелегален бизнес с животни, може да се използва и за пестене на пари от задължителни процедури, като вакцинация, чипиране и обезпаразитяване. Нещо по-приятно сега. Офталмологът от Александровска болница Александър Оскар е лекар на 2020 година. На професионалния си празник Българският лекарски съюз за 17-ти път връчи престижните награди на медицинската гилдия. Майя Димитрова проследи церемонията. Здравей! Здравейте! Преди минути приключи церемонията по раздаване на наградите за принос в медицината. Това е най-престижното медицинско отличие от нас. Зад избора на наградените стои мнението на цялата съсловно организация от цялата страна. По време на церемонията бяха прочетени имената на 15-те лекари, които загубиха живота си заради своята отдаденост към професията. Част от наградите отразяват именно жертвоготовността на медиците, които участват в битката с болестта. Сред носителите на специалните награди борба с пандемията са генерал Венцислав Мотовчийски, доцент Ангел Кунчев, професор Тодор Кантарджиев, екипите на Пирогов, ВМА и Александровска болница. Лекар на 2020 година е доцент доктор Александър Оскар за усилията му в диагностиката на очни заболявания при деца. Десетки други също бяха отличени в категориите. Да чуем какво каза минути след като беше награден доктор Оскар. Това е наистина нещо невероятно, да получиш тази голяма награда на своите колеги. Особено в такъв момент, като пандемията, в която се намираме в момента. Работя основно с деца, но не само. Аз работя с всякакви пациенти, които имат заболявания на зрителната система. Понякога това са деца, но не рядко това са и възрастни. Получавате наградата в една особена година.
Точно така, и това я прави именно още по-отговорна. Честит празник на всички лекари. И честито на доктор Оскар. Българин създаде първата в света система от настолни игри, подходяща и за незрящи. Тя се състои от 70 магнитни чипа и над 30 игри, в които могат да участват до 18 души. В момента това е ранна колекционерска версия и се очаква от средата на следващата година платформата да е на пазара. Добре, да, ама аз приключих с материала нещо. Строителните дейности са имаш тогава, си трябва и материал. А материалът в случая са квадратни пулчета за игра, двуцветни от едната страна грапави, от другата гладки, с различен брой знаци. Така играта за незрящите може да бъде хем интересна, хем полезна. Играта има три стълба, чрез които е подходяща за тях. Единият стълб е тактилността и това, че чиповете са грапави. Втория стълб е това, че магнитната решетка позволява частите да седат заедно и с затворени очи трудно може да се бутнат по време на игра. И третия стълб е звука, който има специфичен звук, който се издава. И когато всъщност два чипа се долепат, има индикация за това. Иван е напълно незрящ от малък. Обожава настолните игри и намира платформата за интуитивна. С магнитните пулчета може да се играят както познатите Не се сърди човече, Дама и шах, така и напълно нови игри. Добре, страхотно, супер. Да, точно виж, много добре се ориентира. Иван смята играта за леко объркваща, но само в началото, докато човек свикне. Според него най-полезна би била за децата, тъй като развива фината им моторика от ранна детска възраст. Ние самите сме обсъждали играта Го, която искаме да я вкараме за незрящи, и сега разбирам, че с тези пулове може да си играе тази игра, което ще ни даде тази възможност за първи път в България и незрящи да играят Го. От днес Иван вече е горд притежател на играта и само след около час занимания с нея сподели, че тя ще заема голяма част от неговото ежедневие. И някой ден да направим шампионат за незрящи. Разследването на Богдана Лазарова за продължаващите да действат фирми на убити престъпни босове, излъчено в предаването Следите остават по БНТ, влезе в селекцията на фестивала за телевизионни и радиопродукции При Европа в Потсдам, който се провежда под егидата на Европейския парламент. Разследването е единствената българска телевизионна продукция, подбрана в селекцията на фестивала. То ще се състезава за наградите с още 17 други телевизионни продукции. Нора Шопова и Владимир Ковачев вече са в студиото с спортните новини и прогнозата за времето. Първо с Влади. Много студено беше днес. Какво предстои, Влади? Здравей! Здравейте! Действително оправдаха се предупрежденията за опасно ниски температури и първите есенни слани в западните райони от страната. Най-студено беше в София, Кюстенил и Драгоман, където сутринта беше около нулата. Много студено ще бъде и утре сутринта, предупреждение за минимални температури около нулата и условия за образуване на слани е в сила вече навсякъде в западна и в много райони от Централна България. На много места в страната и видимостта ще бъде намалена. Кога да очакваме затопляне след малко в прогнозата? Футболът, разбира се, е водещ спортните новини. Нора. От снощи насам. Точно така. Добър вечер и от мен. Славия победи Левски за трети път през тази година. Белите се наложиха с 1-0. За пореден път обаче вандалски прояви на сините фенове доведоха до глоби за любимият им отбор. Подробностите очаквайте след минути в спорта. Благодарим ви. Времето и спорт след малко. А ние завършваме с предложение за брак в небето. Това се случи този следобед в Пловдив по време на атрактивни демонстрации на техники и умения от различни формирования на българската армия. Транспарант с въпрос «Ще се омъжиш ли за мен?» полетя от 1200 метра височина. Този впечатляващ избор направи за любимата си старши лейтенант Никола Величков от авиобазата в Крумово. Да! Военнослужащите са военнослужащи 24-7, 365 дни в годината, а аз каня любимата да стане част от моя живот. Още съм в шок, наистина не мога да повярвам, супер щастлива съм и още не мога да осъзная какво се случва просто. Скоковете с парашути в небето над Пловдив бяха част от кампанията «Бъди войник», която цели да привлече млади хора в редиците на армията. Още новини има в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и във Facebook страницата на Посвета и у нас. Хубава вечер от нас. Довиждане!